Здравейте и от мен, Ива. Информационният блок на канал 3 продължава с светските новини от деня. Известни актьори, режисьори, пътешественици, спортисти и музиканти са сред отличените в традиционния кралски новогодишен списък за заслуги на Великобритания. Той бе огласен от името на британската кралица Елизабет II преди настъпването на новата година. С рицарско звание бе удостоен от нейно величество Майкъл Пейлин, пътешественик, актьор, писател, телевизионен водещ и един от участниците в комедийната трупа Монти Пайтън. С благородническо звание бе удостоен и британският супермодел Лесли Хорнби Туиги, която се изявява също като певица и актриса. Оценени от Елизабет II бяха и английските футболисти, които за пръв път от много години насам достигнаха до полуфинал на световното в Русия. Сред наградените фигурират наставникът на английските национали Гарет Саутгейт и капитанът на отбора Хари Кейн. Отличен бе също и холивудският актьор Кристофър Нолан, актьорът Джим Картер, актрисите Танди Нютън и Софи Оконедо, както и барабанистът на състава Pink Floyd Ник Мейсън. Сред чуждестранните имена, попаднали в наградния списък, фигурират тези на главния редактор на американското списание Harper's Bazaar Гленда Бейли и канадската писателка Маргарет Атулт. В сегашния списък са включени 1148 души, като 544 от тях са жени. И през тази година звездите използваха социалните мрежи, за да увеличат популярността си, публикувайки ежедневно хиляди снимки. Те целяха да поддържат връзка със своите почитатели, борейки се за нови абонати, харесвания и коментари. Ето кои бяха най-одобряваните селфита за 2018 година. За някои може да бъде изненада, но най-много сърчица са получили на пръв поглед обикновени кадри. Номер едно е селфи на Селена Гомес, която оглавява класацията с над 9 милиона лайка. Певицата преживя доста върхове и спадове през годината, бори се с здравословни проблеми, но във всеки един момент имаше подкрепата и любовта на своята армия от почитатели. Нейн подгласник е футболната звезда Кристиано Роналдо. Той често споделя снимки със своето семейство, но е получил 8 милиона и 800 хиляди харесвания именно на това селфи. Спортният му хъс по всяка вероятност го прави недоволен, че е на второ място, но не му достигат 200 хиляди сърчица, за да стъпи на върха. Бившето гадже на Селена и настоящ съпруг на Хейли Болдуин, Джъстин Бибър, заема почетното трето място в тази класация. Негово селфи е получило 7 милиона харесвания, но трябва да се отбележи, че той е далеч от лидерите, които го изпреварват с 2 милиона лайка. Бибър имаше определено бурна година. Раздели се с Селена, а в разгара на лятото се сгоди за Хейли. През септември излязоха информации, че двамата са сключили таен брак, а тайната бе разкрита от чичото Алек Болдуин. Преди месец пък Хейли вече фигурира в социалните мрежи с фамилията Бибър. Ариана Гранде пък е получила 6 милиона и 600 хиляди харесвания на селфи от банята. Тя позира пред огледалото по дънки и розов пух, което видимо е разпалило фантазията на нейните почитатели. В класацията следват Риана и Ким Кардашиан, които са събрали по 4 милиона лайка. Трябва да се отбележи обаче, че двата кадъра са доста различни. Този на Ким носи и нотка еротика, докато Рири изпраща въображаема целувка. Кайли Дженър е събрала 3 милиона и 500 хиляди харесвания на най-обикновено селфи, докато горещ кадър на Джей Ло завършва подреждането с едва 2 милиона и 100 хиляди сърчица. Остават броени часове до края на тази година и всички са в очакване да посрещнат новата 2019-та. Настроени сме празнично, но този ден е по-специален за един велик актьор – Антони Хопкинс, който днес навършва 81 години. Филип Антони Хопкинс е роден през 1937 година в навечерието на новата година в градчето Порт Толбър, Уелс, и още като дете проявява своя затворен характер. Предпочита да си стои вкъщи, да свири на пиано или пък да рисува, отколкото да си играе със своите връстници. Училищните занимания са трудно изпитание за малкия Хопкинс, тъй като страда от дислексия, заради която не може да чете и пише правилно. Съучениците гледат на него по различен начин и го наричат Лудия Хопкинс.
Освен рисуването и музиката, започва да се увлича и по актьорската игра, а през 1961 година го приемат в Кралската академия по романтично изкуство в Лондон. 4 години по-късно го канят в Националния театър, където на прослушването Антони избира да чете пиесата «Отело». През 1966 година прави дебюта си в киното с «Белият автобус». Актьорът има 5 номинации за Златен глобус, 4 номинации и 3 награди на Британската академия, 4 номинации и 1 спечелен Оскар за главната му роля на Ханибал Лектър. През 2001 година е обявен за мъж на годината от Харвард. Актьорът разгневява британските медии с решението си да стане американски гражданин през 2000-та година, въпреки че през 1993-та е удостоен с рицарско звание от самата кралица Елизабет II. Днес звездата навършва 81 години. Честит рожден ден, Антони Хопкинс! Такива бяха новините от света на звездите за днешния последен ден от 2018 година. Точно в 20 часа не пропускайте годишния обзор на светските новини, който съм подготвила специално за вас. Пожелавам ви весело посрещане на новата 2019 година!